Константинопол. Градът, който управлява света. Тук едно момче от степта се учи как се управляват империи. Кубрат. 7 век. Европа е разтърсвана от войни. На север от Черно море степите са под властта на аварския хаганат. Част от българските племена живеят под неговото надмощие. За да оцелее родът Дуло, едно момче е изпратено далеч от степта, в Константинопол, столицата на империята, градът на император Ираклий. Възпитан в императорския двор, той расте сред власт, ред и стратегия. Империята има и друг инструмент – вярата. В залите на Константинопол вярата не е просто молитва. Тя създава обвързаност, част от света, в който израства. Докато Балканите горят, Кубрат наблюдава как една империя се възражда. Ираклий променя армията, пренарежда властта, възстановява силата на Рим. Кубрат не вижда просто власт. Той вижда система. Императорът му дава титлата Патриций, знак за съюз, не за подчинение. Но далеч на север, неговият народ остава под властта на аварите. И все пак степта не е изоставена. Докато Кубрат расте в двореца, някой държи властта. Изворите назовават това име. Органа. Роднина, владетел, пазител на прехода. Той не търси корона. Той съхранява народа, за да има кой да я носи. Степта чака. И скоро Кубрат ще се върне. Не като заложник, а като владетел. Владетел, който ще обедини българските племена и ще създаде държава, която историята ще запомни като Стара Велика България. Следва продължение.